Социологическо проучване на Gallup International тества обществените нагласи към развитието на водната криза, към работата на институциите и към настроенията за предсрочни парламентарни избори и смяна на правителството. Какви са изводите на този етап? Ами да, ние проверихме експериментално какво мислят хората все пак, кой е виновен за тази криза, и оказа се, че доста категорично 69% от запитаните смятат, че тази водна криза в Перник е последствие от дейността на хора и институции, а не следствие от климатичните промени и резултат от някакви природни фактори. Също така, в тази връзка решихме да проверим и какво е отношението към предстоящия вот на недоверие към правителството. Отново по-голямата част от българите, близо половината, смятат, че той е по-скоро справедлив. По-малко 27% смятат, че не е справедлив, така че явно се усеща по-скоро недоволство от институциите по отношение на тяхната работа в тази област. Да разбираме ли, че основните институции, които хората винят, са Министерството на околната среда и водите и кабинета? Като цяло държавните институции, не мисля, че Министерството на околната среда и водите е единствената институция, която се смята за виновна в очите на обществото, просто защото като цяло всички въпроси, които се отнасят за властта към този момент, по-скоро показват цялостно недоволство и недоверие в тяхната работа. Въпреки всичко, следва да посоча и че в текущото изследване зададохме и въпрос по отношение на това дали трябва да бъдат проведени нови предсрочни избори, които да сменят властта. Когато става дума обаче за избори вече, хората не са толкова сигурни, че ги желаят. Тоест, има недоволство от институциите, има напрежение по отношение на кабинета, но няма условия и няма желание за предсрочни избори на този етап. А как се разви и кризата с водата в България на фона, да речем, на кризата с апартамент гейт? Може ли да направим една съпоставка на двата скандала? Ами тези два скандала всъщност бяха може би най-големите удари по отношение на кабинета в настоящия мандат. Но казва се, че апартамент гейт е предизвикал по-сериозно напрежение в обществото. По-голяма подкрепа както за оставка, така и за предсрочни избори. Ситуацията сега е малко по-различна. Отново се наблюдава такъв кризисен момент, който би могъл да ескалира, ако има допълнителни условия и предпоставки, но въпреки всичко този път по-малко хора смятат, че са необходими предсрочни избори, а именно около 35%. 40% обаче казват, че не са необходими такива. Тоест, макар че самите два случаи са измерени като удари по отношение на властта или като грешки, ако мога да ги нарека, този път не се усеща чак такова на голямо напрежение. Вече минаха и два вота, един за местни, един за европейски избори, които до голяма степен показаха и своя ефект върху утвърждаването на властта. Разбрахме какво мислят хората. Когато текат обаче дебатите около вота на недоверие, думата ще имат политиците. Като политолог, очаквате ли четвъртия вот на недоверие към този кабинет Борисов да мине или пък да има голямо въздействие върху политическата обстановка? На този етап по-скоро смятам, че този вот на недоверие няма да събере достатъчно подкрепа, за да мине и за да свали правителството. Но въпреки всичко, подобен ход от страна на опозицията по-скоро е полезен, именно защото е и подкрепен от обществеността. Както стана ясно от нашето изследване, голяма част от хората смятат, че това е справедливо, така че независимо от резултата, важно е да има коректив по отношение на управлението и е важно, когато има грешка, тя да бъде посочена. Така че общественият дебат, който ще се създаде следствие на този вот и евентуални последици от гледна точка на установяването на виновниците и причините за тази криза, биха били по-скоро полезно следствие от вота.